да кажем: българите не се делим по вяра и народност. Българите сме за България. Ще изпълним кой уши байрака. Ще дойде време, пак ще шиеме байраци. Шили сме и ще шием. Дошло е! Дошло е това време. Но не се делиме. Ние сме целокупния български народ. И така и ще останем. Да живее България! Да живее! Един народ, една държава. Единението прави силата. Bye.